В пострадалите от наводненията райони застрахователните компании са изпратили повече екипи, които да помогнат за бързата оценка и възстановяване на щетите. Въпреки че много от хората там са изгубили документите си, брокерите успокояват, че това няма да попречи за изплащане на сумите. Когато са изгубени документите, те са изгубени при клиента, но застрахователите имат и могат да проверят, че този автомобил или имот съответно е застрахован при тях. Най-стриктни сме към автомобилите си. Това е и най-големия пазар на застрахователите. След кадрите с отнесени коли, стопаните им могат да бъдат спокойни, поне за тях. Голяма част от щетите, които ние очакваме да бъдат изплатени от застрахователите, са свързани именно с автомобилите, тъй като автомобилното застраховане е основна част от нашия пазар. Според застрахователите, едва ли всяко домакинство у нас ще направи полица на дома или имота си, за да го защити при природно бедствие. Те предлагат нещо по-практично – създаване на катастрофичен пул, който да поеме възстановяването на щетите. В Турция всеки един имот, ако няма задължителна застраховка земетресение, защото Турция е земетресен район, няма достъп до ток. Значи, ако нямаш застраховка, нямаш ток. Явно е, че и в България нещо такова трябва да се случи. Например, във Франция, където застраховането е доброволно, но към всяка полица има една добавка, която представлява задължителна добавка към тази полица, и това е един национален катастрофичен пул, който е гарантиран от държавата и той всъщност изплаща щетите от катастрофични събития. Застрахователите отново припомнят, че от финансова гледна точка полицата за защита на дома при бедствие е сред най-евтините продукти, които те предлагат. Българинът обаче остава безотговорен за жилището си от тази гледна точка. Сред малкото добри новини е, че в последните години поне земеделските стопани са започнали да се грижат за имотите си.